как звезда. Ваш той тачи? А, какой красивый пепперони. Эту Лили. Как у вас сам красив. А, да видим. Интересно. Страхотен масаж. Беше това. Помощ! Огън! Бягайте! Бягайте! Драконът се събуди! Уау, спал съм много време. Гладен съм. Да видим дали мога да намеря нещо за ядене. Леле, какъв късмет! Колко плодове, колко добре изглеждат. Ще ги изям всичките. Ням, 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 ням. Гори, гори, гори! Пари, пари! Ай, бягайте! Горкичкото! Бягайте! Бягайте на безопасно място! Но какво става? Вижте, още един бяга! Приятели, мисля, че трябва да бягаме! Толкова забавно! Мисифу, не виждам нищо! Спокойно! Аз ще те опътя! Дърво! Надясно! А на къде сега? Наляво! Внимавай! Животни бягат? Тати, драконът се събуди и беше толкова гладен, че изяде цяло дърво люти чушки. И сега болва огън непрекъснато. Горкият, трябва да му помогнем. Но какво можем да направим, тати? Да намерим мистер Монин и Лили да ги попитаме. Успех, приятели! Да не успеете! Най-накрая да се срещнем, приятели! Вече знаем какво се случи! Ние също! Някаква идея как да помогнем на дракона? Със сигурност в раницата ми ще намерим решение! Не това! Не и това! О, часовник! Това няма да стане! Това изглежда добре! Това също не е! Да! Млякото ще го успокои. Това е! Леле! Всичко е разрушено! Ходете внимателно, приятели! Колко е трудно! Тати! Хванахте, Лили! Колко ме страх! Водата, не във водата! Готино е! Вижте колко много огън! Трябва да сме много близо до дракона! Заобиколени сме от огън! Внимавайте! Сега как ще стигнем до дракона? Ще използвам пръчката си като мъркуч! О, не! Не може да продължи! Уморена е! Много е горещо!
Всичко е наред, приятели. С моето супер дистанционно управление ще накарам къщата ми да ни изпрати спасителен дрон. Вижте, ето го! Много добре. Сега ще се качим на дрона. Да спасим дракона! Да, ще помогнем на нашия приятел. Дракон, тук е! Гори! Помогнете ми, моля! Дракон, отвори си устата! О, не! Свърши! О, не! Не работи! Бим, бам, бум! Бутилката никога да не свършва! Ето, приятелче! По-добре съм вече! Много ви благодаря, приятели! Качете се! Ще ви повозя! Юпи! Не забравяйте да се абонирате! Дачи! Чудесно! Писмо! Добре дошли сте на състезанието с велосипеди. О, покана за състезание с велосипеди! Яко! Дачи, дачи! Виж, няма да повярваш! Уау! Юху! Толкова забавно! Супер готино! Уау! Момичета! Вижте какво имам! Еха! Юху! Дачи! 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 Виж какво нося! Вижте какво нося! Какво има, Мисифо? Хай! Боли! Ех! Съжалявам, Лили, стана случайно! Всичко е наред, Дачи! Добре съм! Виж! Ще има състезание с велосипеди! Не мога да повярвам! И всички сме поканени! Ура! Отивам да си взема колелото! Мисифо, искаш ли да тренираме заедно? Да, да, Дачи! Да идем! Ти върви първи! Аз ще те настигна по-късно! Еха! Уф! Толкова страшно! Аз не знам как ще карам колело, но трябва да опитам заради Лили и Мисифо! Колко е мръсно! Първо ще почистя! Какво правиш? Чистя си колелото, защото ще го използвам! Но това е моята малка къща! Съжалявам, паяк, но имам нужда от колелото си! Но ти не си го докосвала от години! Знам! И за това много се плаша! Добре, добре! Не се притеснявай! Ще търся друго място в склада, докато не ми върнеш къщичката. О, колко чисто! И каската ми! Юпи! Хайде да тръгвам! Няма да се откажа. Пак. Хай! Падам! Падам! Не ме боли. По-лошо е, отколкото си мислех. Уау! Уау! Помощ! Ай! Как се ударих! Дърво! Махни се оттам! Това не изглежда добре. Каква бъркотия! Добре, сега ще го взема. Не към езерото! Не към езерото!
Това колело не се подчинява! Не, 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 спри! Какви късметли сте, че не карате колело, рибки? Най-доброто нещо е да използвам магия. Бим, бам, бум! Беше лоша идея! Помощ, помощ! Помощ! Много е високо! Стоп, стоп! Малко дърво, махни се оттам! Това не ми харесва! Някой да помогне! Моля! Лили, чули това? Да, Мисифо, мисля, че някой вика за помощ! На помощ! На помощ! Трябва да й помогнем! Помощ! Нашите велосипеди не могат да летят! Трябва да помолим господин Мони за помощ! Хайде! Моля ви, не си тръгвайте! Искам да сляза от тук! Господин Монин! Господин Монин! Какво ви става, приятели? Тачи не може да слезе от колелото си! Има нужда от помощ! Разбирам! Трябва да накарате да дойде тук и къщата ми ще я хване! Добре, да отидем да вземем Тачи, Мисифо! Виж, че е там! Няма да можеш да избягаш от магическия ни велосипед! Ние ще те хванем! Помощ, приятели! Спокойно, Тачи! Ние ще те спасим! Да, да! Ето ги! Сега е наш ред да помогнем на тати! Пим! Плам! Вау! Велосипед навън! Красива земя! Липсваше ми! Благодаря ви много, господин Монин! Бим, бам, бум! Колелото отново ще бъде нормално! Какво стана, тати? Използвах магия, защото не знам как да карам колело. Наистина, съжалявам! Това, от което се нуждаеш, са помощни колела. Благодаря ви много, мистър Монин! Всичко е наред, Тачи! Ние ще те научим! Хайде, Тачи, можеш! Хайде още малко! Върти педалите, Тачи! Справиш се много добре! Сега ще те пусна! Не ме пускай! Не ме пускай! Толкова е страшно! Много добре, Тачи! Когато имаш помощни колела, не можеш да паднеш! Много добре, Тачи! Започвай! Хайде! Хубаво, хубаво! Браво, браво! Нека състезанието започне! Хайде! Тачи, справяш се страхотно! Много добре, малка сестрички! Ти си шампион! Тачи! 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 Ха! Не забравяйте да споделите! Последни штрихи ще бъдете красиви. Труски патруски! Ай! Тачи! Нищо не виждам! Нищо не виждам! Успокой се, Мисифо! Това е само хартия! Какво е това? Какво? Това е новият салон за красота на Лили! О, можем да отидем! Мисифо, хайде, хайде, хайде! Не знам, Тачи!
Мисля, че това е много лоша идея. Хайде, Мисифо, може би ще е страхотно. Ние отдавна се разхождаме и един масаж за релакс би бил чудесен. Не, не. Моля те, Мисифо. Добре, но ако нещо се обърка, със сигурност всичко ще е наред. О, виж колко е красиво. Мистер Монин е тук. А, толкова съм красив. Много ти благодаря, Лили. Е, прибирам се. Чао, Лили. Довиждане. Уау, ти си толкова красив. Трябва да опитате спа салона на Лили. Страхотен е. Да тръгваме. Здравей, Лили. Здравейте, приятели. Какво искате да направя? Искам промяна във външния вид. И аз. И маска също. Искам и маска и релаксиращ масаж на краката. Ууу, и аз ходих много. Добре, сядай тук, моля. Първо шапката. Една и за тук, Мисифо. Отивам да приготвя маските, приятели. Ех, твърде е течно. Ще добавя още малко от това. Много по-добре. Ла-ла-ла-ла-ла. О! И краставички за релакс. Тварете, Мисифо. Ето, страхотно. И накрая краставички и за теб. Страхотно. Сега ще ти променя прическата. Колко красиво! Ей, Лили! Мисифо, ще те боядисам в черно с малко среднощни сини отблясъци. Добре, сега те оставям така за малко. Тати, ще те подстрижа малко. Но малко, не се притеснявай. Ага. Не издържам повече, Лили, много се уморих. Готови сме. Това е последната прическа за днес. Добре. Нищо. Маля, нека косата й да порасне отново. Каква дълга коса. Ух, най-накрая спря да расте. Все още не е готово. Ще се опитам да я направя с пандълки. Маските. Ай! Ех, трябва да има още малко време. Нека сложим рибките да ти направят масажа на краката. Хей, приятели! Време е за масаж! Не, много сме уморени. Не искаме да работим повече. И какво мога да направя сега? Огледалце, трябват ми още малки рибки. Е, много добре, след минутка ще са готови. Страхотно! Труски, лапа, труски, да се появи голям аквариум и малките рибки да бъдат гладни. Приятно е! Страхотно! Страхотно! Е, кръставички, можеш да отвориш очите си сега. Ням-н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 ям. Мияу! Лили! Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням! Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням! Ех, приятели! Съжалявам, ще махна аквариума! Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням! Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням! Момент! Трябва да ви сваля маските! Опа! Съжалявам, станаха твърде сухи. Мисифо,
Чего? Чакай! Трябва да те измия, за да видя колко добре е станала боята! Вау! Тачи! Казах ти, че е лоша идея! Ще си платиш за това! Лили, какво направи? Съжалявам, приятели! Много съжалявам! Сложете лайк и се абонирайте!